понеделник, първия ден на месец октомври. Един много специален месец ще е. Сигурна съм, много ведър, много позитивен. Астролозите казват, че и планетите в този месец се подреждат супер добре. Меркурий ще е невероятен. Меркурий няма. Заради теб специално, Криси, ще е където трябва. Сега обаче е много специален и за екипа ни. Имаме си хора, които имат празник. Юли, честит празник. Честит празник, Илияне. И да почерпите. Да, и да почерпите. Ден на музиката. На изпълнителите, кафето, ден на поезията и на кафето. Значи всички имаме празник. Да. Че той е национален празник. Той си е направо национален празник. Аз трябва да ви признавам, бях ви подготвил подаръци, тъй като преди 4 години на тая дата излезе първата ми книга, преди 2-2-та, по стечение на обстоятелствата, и ви ги бях подготвил и сутринта излязах, рано ги забравих, утре ще си ги получите. Добре, сигурен. Да, казвам го. Да не стане, ама той мина деня вече. Какви подаръци? Не. Така. И аз съм ви подготвила подарък по едно кафето, и като е ден на кафето. Ето, заповядайте, пивайте си. Преди да започнем за всичко, което сме подготвили и ще коментираме, ви предлагам да си поканим един гост. Него също сме го коментирали. Докато беше в къщата на Big Brother, знаете, имаше едно наказание, което наложи Big Brother срещу трима от участниците за агресивно поведение. Това бяха Колагин, Божана и Веселин Плачков. Затвориха ги в един център за превъзпитание, където трябваше специалисти да работят с тях. Но нямаше щастието да работят с него специалистите Веселин Плачков, защото се оплака от клаустрофобия. Спомняте си, той излезе веднага още същата вечер. Не можеше да стои в това тясно помещение. Е затворено, без прозорци. При нас обаче е широко, приятно, така че сега ще си го поканим при нас, за да си поговорим с Веселин Плачков. Добре дошъл, честита рожба. Благодаря много. Здравейте. Честит празник. Честит. Здрасти. Само ако някой случайно не е разбрал още, рожбата на Веско и Мариана Попова се роди, докато той беше в къщата. Как е малката Екатерина? Вече на колко дни стана? На 11. На 11 дена. Много е добре. В момента... Оставите седна. В момента се оказа, че и двете баби не са ни на разположение. Гледачката ни е болна и аз от 2 дена дежуря нощна смяна. Да. Но пък сега искам първо, освен празника на музиката и поезията, искам да честитя и рождения ден на баба Радка, на Мариана, на майка ни, която има рожден ден. Поздравявам. И да й благодарим за всички грижи, които полага за нас. И така. И малката внучка. И малката внучка, да, разбира се. Добре, Веско, не си спал хубаво, в къщата спали. Спеше ли? Не, аз си намирах едно удобно кътче на дивана в хола. Много хубави дивани имат. Е, добре, с Стефан се спи доста приятно. Вие и с Стефан обаче го притеснявам. Да, не, ти спиш приятно. Ние гледахме по едно време, ни беше хлътнало леглото по средата и се спаразувахме един към друг. Лошото е, че на моменти много хъркам. Това го знам. И... А Стефан изобщо не хърка. Той не хърка и ми каза само да си посмял да отидеш да спиш навън. Той е много добър човек, между другото. Няма да ходиш да спиш навън. Хъркай си, аз все пак съм мъж, мога да свикна и с това, но реших да ти пазя мъжа. И друго да ти кажа. Без да иска той, понеже ми беше наистина един от най-близките хора в къщата, ми е събрал багажа. Подарил ми е и един негов свитчер, който бях решил да ти го върна тази сутрин, но абе, така става ми носталгично и си го запазя за мен. А ако си го искате, ще дойдете вкъщи и си го вземете. С Стефан. Добре, съгласен съм. Или ще му купя друг, но този си го запазвам. Сега сам ли спи или някой се намърда до него, я кажи? Не вярвам някой да спи при него. Стефан е човек, който си знае и територията и си познава. Да. Да. Добре, спираме с Стефан, защото ти си тук. Сега за теб искам да си поговорим. Питайте го всичко, което искате. Първо, само да те попитам, това ли очакваше да е в къщата, което ти се случи? Не. Разбира се, че не очаквах да е това, което се случи. Мариана е била подготвила те поне малко. Мариана е била в друг сезон. Аз мятам, че сезон със сезон... Интелигентни хора. Не, те тук са интелигентни. Сезон със сезон нямат общо. Това е уникалното и интересното в предаването. Уж едни и същи типажи, обаче всеки път явно е различно. Аз очаквах, даже и за днес бяхме подготвили, искахме да подготвим, но нямаше никакъв интерес в този момент. Към това с Ваня Костова и с Ева, тъй като те ми бяха 90% от времето минаваше с тях, бяхме решили да направим рецитал. По случай деня на поезията и музиката. Аз и други са квартиранти, които не можем да пеем толкова добре. Да рецитираме тези, които могат да пеят.
и да си направим един много хубав спектакъл. Разбира се, аз знам, че продуцентите и екипа, които се грижат за предаването, излъчват това, което ние им подадем. И аз се надявах, самото начало имах една идея към съквартирантите, когато направиха Нора Неткова и президент, и прокурор, казах, това е конфликт на интереси. Да. Дайте, имаме водещ журналист, нали, сега Мира Добрева, да. Можем да направим дискусионно студио. Така да се надсмеем, а не с грубо, на системата отвън, да принесем, нали, това нещо, да хората ще има интересно да го видят. Възможно ли е, не е ли възможно? Отказаха ли? Ами не се проявява интерес към тези неща и... така, абе, не стана. Аз загубих тази игра с оглед на това, че имам проблем не с клаустрофобията или слетенето. Аз имам проблем с контрола. Аз трябва да държа контрола. А това е място, което човек няма контрол. Така че изгубих играта срещу контрола. Докато сме на поетична тема, защото, нали, празник и ти казваш за рецитала, който сте подготвили за днес. В гримьорната ми разказа нещо много интересно с папи Ханс Константин Трандафилов за вашите... излияния поетични. Да. Кажи ми тайната за поетичния текст. Кои думи трябва да присъстват, за да стане поезия? Понеже бях изявил желание да спя отвън, а го наказаха той да спи отвън и нямаше място за двама ни, но горе-долу легнахме първата вечер и лежим нагоре, не се виждат звезди, само луна заради осветлението. И започнахме нещо да рецитираме двамата. Не знам как стана, абсолютно. И в един момент открихме, че с всички клишета, едно от основните е, трябва да има за в нощта и за луната. Да. Успешен текст за песен и за стихотворение трябва да се чуе в нощта и за луната и става. Много рецитирахме, много се смяхме, за съжаление явно не е снимано добре или не са го излъчили, но много смешно беше, много хубаво си изкарахме с него и папи е прекрасно момче. Не случайно първата ми книга ще казва нощта е действие. Това е тези неща. Да. Да. Обаче аз малко да те приземя, че много за поезия заговорихме. Обещавам. Сега, Веско, искам да те питам нещо друго. Ти си актьор, ти си човек, който влиза в най-различни образи, персонажи и си неясно и с добрата, и с лошата страна на човека. Да. Опитваш се да разгадаеш демоните на хората. Да. Защо не разгада и не намери път към колагин? Вижте, аз не смятам да му отдавам много голямо значение, тъй това като... Това ти беше основният конфликт. Да, всъщност, не бих казал основния. Аз смятам следното. Всеки човек има право да се държи както пожелае. Всеки човек може да бъде какъвто иска. Аз нямам право да размахвам пръст на никого. Нито някой на мен. Дълго време се опитах да бъда дипломатичен. Но когато нещата излязат извън контрол и когато се прескочи една граница, аз смятам едно. Няма мъж, който да издържи на това нещо. Няма мъж, който да търпи, да обиждат, който и да било друг. Поне аз не съм такъв. И хората, с които комуникирам в живота си. Така че, но смятам, че момчето е приело ролята на шут. Имам и за това теория. Моя, изложих я вътре. Във всяко царство, ако приемем, че това е едно царство, имало шут, който е казвал истината с словесната еквилибристика, с иронията, с сарказма. Но той е бил доста запознат и доста шута. Доста различен от този типаж. Той го беше докарал като шут само на дрехи. Нищо повече. Добре, Веско, но не допускаш ли, не даваш ли шанс на някой да се промени? Смяташ ли, че той сега след този център, където като че ли малко се вгледа в себе си, мини-терапия, ще го видиш друг? Допускаш ли, че един човек може да се промени? Да, разбира се, че допускам, а и кой съм аз да давам шанс на друг човек? Аз съм някакъв човек, не сме се разбрали и толкова. Надявам се това всичко да е роля. Надявам се в живота си този човек да не е такъв, нищо, че сме комши. Аз не го познавам и никога да не съм го срещал. И се надявам да не го срещам. Но се надявам всичко това да е роля и да е в условията на играта. Но видях изключителна злоба. И тя беше отчетена от всички съквартиранти. Злоба, което ме притесни. Но стига толкова с негативното. Да? По-скоро ми е интересно, защо позволи агресията да вземе връх? При мен ли? Да. Забравяме за него. Да, той се издържа. Аз се издържах, повярвайте ми. В нормални условия човек... Как не? Аз искам да го разтърся. В никакъв случай. Как ще бие по-слаб физически от мен човек? Това е безумно. И все пак трябва да има... Да, и другото, което е. Аз съм човек, който оценява, че е пред камери. Нима аз трябва да не си дам сметка, че ще гледам докато съм жив как шамаросвам някой. Не искам да го виждам. Като малък открих едно. Дали побеждаваш или си победен в такъв вид спречквания, срама е еднакъв. И не искам да го преживявам.
Добре, но Веско, имам и един друг провокативен въпрос. Не вярвам, ти не си такъв човек. Да. Защо някои от съквартирантите смятаха, че ти играеш роля? Първо, което да. Е стихията на всеки актьор. Тоест, имаше съмнение, че така не показваш това, което и си. Защото и той самия каза, май, че е играл в началото, когато му се е развикал, да го сплаши и оттам, може би, да. Не знам, сега ще ви кажа една смешка, която е доста битова оттам, но се случи реално. Първият ден посетих туалетната 34 пъти, по малка нужда. Да. Могат да извадат записи. Това, не, това е от напрежение. Изключително напрежение. И човек започва да... в такива случаи с всички клишета и аз съм бил много пъти, съм сменял училище, както знаете. И в един момент ни беше станало като репертуар. Пристигам в новия клас и знам какво да направя, да набележа кой какъв човек е, как мога да се справя, как да се наместя бързо-бързо. Без да искам, го правя и тук. И то не е актьорска игра, всеки човек го прави. Искате да ми кажете, че вие като срещате нови хора и... веднага... Да, то е, ти се приобщаваш към едно общество и всеки един се така напасва. Не смятам, че това ми е много смешно. Ще вляза в къщата и ще бъда себе си. Е, какъв да бъдеш, бе, брат? И колко да бъдеш себе си сред камери? Добре, нали? Каза, че си станал най-близък с Ева Иване, най-много си прекарвал, най-много, да, време, най-много си време прекарвал с тях. Да. Защо жени, друго поколение от теб? Не, първо аз много е смешно. Ваня, не си помниш текстовете на песните, аз си ги подавах. Защото много съм слушал, да. Нали, и на Ева, нали, на Тоника. Другото, което е с Ева, се познавам, нали, от преди това. И Аз съм такъв, случайно стана така, че аз си ги обгрижвах през цялото време, както и те мене. И всички други, разбира се. Стояхме отвънка, Ева разказваше дълго, ние имаме и общи приятели, говорихме, просто много говорихме. И така се случи, но и с Стефан и Константин Трендафилов, или Папи, или Шнапи, и всякак си му казвахме. И с много други, и с Лора се смяхме много, и Божа, а с всички всъщност. Лора, говори ли? Ние всъщност няколко... Сега не съм ничего да говори, много се смях. А с Колагин играхме няколко пъти на филми. Аха, добър ли е? А сега ще ви кажа, той е чудесен хроникьор. Много добре знае кога, кой е филм е взел Оскар, кога, кой е режисьор. Знае много режисьори, много актьори, много повече от мене, признавам го. Е, не може да направи анализ на филм и да ми обясни защо му е харесал филма, да. Но той знае много добре датите и така историята на някои филми, което е похвално и тук мога да кажа добра дума. Аз ще си позволя за малко да излезем от Big Brother и някакси... Абе, няма да ми е пълно, ако ти ни гостуваш и не ти задам този въпрос. Какви са бъдещите ти творчески планове? Благодаря за този въпрос. Да. Така, значи играя в няколко представления. В края на месеца, на 30 октомври, имаме вече официална премиера на «Да минеш под дъгата» в Бургаския театър с Тони Димитрова и Асен Лозанов, постановка на Борислав Чакринов. Това е за живота на Джуди Гарланд, майката на Лайза Минели и жената, която е изпяла Over the Rainbow в мюзикъла «Магиосника от Оз». Аз помислих, че има някаква връзка с Колагин, като става просто за минаване под дъгата. Не в този смисъл на думата. Слава Богу, да. Да, отделно в момента, в който напуснах къщата, излязох, бъркам се вече, напуснах къщата, получих страхотно предложение, но ще помоля за наистина огромно предложение. Ако искаш, кажи го, няма да го кажем на никого. Да, сигурен съм. Вкъщи си идва вече да споделиш тайни неща, които никой не разбира. Това е в оглед на това, че официалната ми среща се бъде в сряда. А след това си запазвам правото да дойда при тебе, защото ще е интересна тема за вас. И тук съм... Каним те тогава отново. Да, с удоволствие. Винаги съм се чувствал добре тук и пак ще дойда с удоволствие. Да носиш вечера. Съвсем кратко искам да попитам нещо. Веско. Да. Искам да си много откровен. Да. Какво си помисли, когато се гледа за първи път в очите на малката ти дъщеричка и я прегърна? Че наистина, аз тогава го казах в къщата, наистина света може да бъде много чист. Идва някой чист, с чиста биография. И си представих дроб... сега ще ви кажа, много е смешно. Представих си дробовете и те не бяха вдишвали цигарен дим. И си казвам, това е пълно с чистота, тук и го гледам, то нищо лошо, няма натрупана биография отзад и има шанс да започне наново. Това си помислих. Дано чист да бъде пътя и за напред, Веско, от сърце и желая на малката ти принцеса. Благодаря. И на всичките други принцеси в къщи. Поздрави от нас, благодаря ти аз. Аз ви благодаря за хубавото настроение, да сте живи и здрави всички. И ти продължаваме след... Айде, в чити, обеди! Айде!